Здравейте, аз съм Петя Николова, директор човешки ресурси в PaySafe. Здравейте, аз съм Ивона Манева, рекрутмент менеджер в PaySafe. Ние ще бъдем участници през втория ден на майската конференция на БАУХ, където ще ви разкажем за привличането на кандидати с позитивни фирмени практики и как това се случва в PaySafe. Ще ви споделим за практиките, които имаме за намиране на най-добрите кандидати, тяхното развитие и дългосрочно задържане в компанията. Ще ви очакваме на 30 и 31 май в Боровец. Очакваме ви!